И здравей хора, вие сте на канала Снайпер и днес ще играем Rooftop Alice. Ако го казвам правилно. Така не съм много добър. Знам тук там някое трикче. Ама падам. Перфект. Опа. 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 Не стана. Сега го правя. Перфектно. Перфектно. Добре, не стана. Перфектно. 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 Много високо. Как? Не бе. Change map. Пъзя. И ще правим трикчета. Аз не съм много добър. Не, въобще не съм добър дори. Загледам. Тук там може да направя някой трикче, ама е малко вероятно. Защо не става, бе? Така. Оп. Скачам на това. Оп. Тука. Оп. Сега тука. Силка. И опа. Правя го. Добре, не го правя. Дуф. Добре, не става. Дуф. Да се пробваме на тази сграда. Перфектно. Сега чуем една. Тази. Сега се засилваме. Опа. Правим го. Не го правим. Добре. Сега друго правя. Хоп. Оп. Добре, не стана. Това клипчето не стане много хубаво, но се надяваме, ще ви хареса. Бъркам бутоните. Аз трябва да си на джив место. Уфу. Добре, не стана. Така, сега друго. Дуф. Сега друго. Дуф. Уф. И сега се хващам. Дуф. Оп. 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 И умирам. Не е много забавно, ама. Не знам. И за силка. Оп. И тук на тази сграда. Оп. И падам. Така, оп. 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 Не стана. Не знам, видеото може да не стане много хубаво, но
Оп. Оп. Ако ви хареса, се абонирайте за канала. Така. Оп. Оп. Дуп. След тук там на заряда. Чакай малко, мога да направя две. Тъп, не стана. Дуф! Две направих. Защо направи така, бе? Така. Значи има някъде други да правя някакви други неща. Оп. Оп. Добре, трябва да преценя точно кога да атакувам. Оп. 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 Така. Перфектно. Можете да ми кажете как да скоча от високо и да не падна. И да падам на крака и да не умра. Пишете в коментарите. Оп. Оп. Двойно. Оп. Силка. Оп. Качвам се. Оп. Силка. Оп. Оп. Тъп. Оп. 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 Добре, това не го преценихте. Сега тук идва... Добре, естествено, че няма да успя. Добре, защо не става? Аре, натискам спейс, качвам. Така стана. Перфектно. Добре, тук не мога да се кача. Тук би трябвало да мога. И това беше от клипчето. Чао!